Каква е? Вземи първи кредит в Кредисимо с 0% лихва, ако го погасиш до първи падеж. Избери до 6000 лева с първа вноска до 45 дни и върни точно колкото си взел. Изцяло онлайн. Сигурно до минути. Кредисимо БГ. 17 години пари на време. Кредити. Кредити, София. Да? Добър ден, обаждаме се от Вива Кредит. Какъв кредит? Желаете ли да кандидатствате за кредит? Сега нямам пари, малко съм... Да, разбирам ви. Малко тук нямам пари. Да. Нямам възможности. Искате ли кредит? Не знам. Добре, тогава ще дойдем. Ще дойдете? Не. Ако искате, вие елате да посетите нашия офис. Добре. Кредит ли? Да, 50 евро. Трябва да видим банката колко има. Точно 50 евро са тук. Благодаря. Нещо трябва ли да подписам? Но преди това трябва да ми кажете, заповядайте. Благодаря. Но сега трябва да ми кажете кога трите ви имена. Стефан Емилов Бонев. Вива Кредит. Нещо за теб. Избери потребителски кредит на месечни или двуседмични вноски. Посети Вива офис в твоя град и кандидатствай. Така, егенето ви. 06 56 08 92. Това е. Адрес. Инджел Войвода 11. Как? Инджел Войвода 11. В кой град живеете? Елху. Коя област? Ямбол. Ще ви помоля да се подпишете. Добре, тук. няма проблем. Ето. Тук. Значи вашата вноска на месец ще е по... В смисъл, вие взехте малка сума, няма да е толкова голяма лихвата. Обаче преди това трябва да получите едно обаждане от София. Да, добре. Трябва да ви звънат една генерална агенция на банката. Ще го очаквам. Трябва да върнете дадената сума, отгоре с 10 евро. Демек трябва да върнете 60 евро Добре. на 30 юни. Не ги ли върнете, ще дойдем и ще ви намерим. Благодаря. Довиждане. Виждане. Аз сега ще го оправя то. Ставай, Мишка! Къде са Пърчо? Ставай! Ставай! Ти, че гледай къде са Пърчо? Здравейте, приятели, аз бях Фън. Аз бях Трон. Ние сме Фън Трон 360. Извиняваме се, приятели, че нямаше толкова много дълго видео. Имахме малко ангажименти, но има и още една тъжна новина, хора. Следващите 3 седмици ние пак няма да качваме поради ангажираност. Сега е време. Тега ще ми върнеш парите. Това беше, приятели, от нас. Абонирайте се за канала точно тук долу. Точно тук. И очаквайте следващите 3 седмици да не сме активни, но очаквайте след 3-та седмица да сме тук. Това беше от нас. Чао и до следващия път.